Така, аз се казвам Ясен Георгиев и продължаваме следващата лекция. Миналия път говорихме за променливи, там някой каза отзад. Нали така, променливи типове данни, справили сте се добре с домашното, разбрах. Така, стига сте играли. Бум. Така, стига сте цикали там. Малко сега ще ме послушате. И дори... Стига бе хора, спрете се! Така? Така, значи, миналия път така говорихме за променливи. Закъсняваме вече 15 минути, дори да, 15. Тъй, че продължаваме. Сега, този път ще говорим за масиви логически оператори, но... Айде бе, чакайте, че телефона ми нещо пилка. Така, това е лекция 3, продължаваме с масиви логически оператори. Миналия път казахме, че говорихме за математически операции. Кой може да сметне с PHP, примерно корен квадратен от 12? Така, добре, кой да ми каже? Иване? Але? Коя е функцията за корен квадратен? Правилно. Минус 5. Така, променливи, как се декорираха? Кой знае? Кой е помня? Добре, Христо каза с доларче. Може ли една променлива започва примерно с цифра? Не. Защо? Да, окей. Не може да разпяне принципно променлива. Така, типовете данни, кои бяха? Кой помни? Основни? Не. Добре, супер. Значи, вие така, знаеш ти... Не толкова. Double няма в PHP. Тоест има, обаче PHP е малко странни само тия неща, странни само тия понятия, но все пак го има в Double. И така, продължаваме нататък. Що е масив? Нека предположение, що е масив? Масив е колекция от променливи, които наричаме елементи. Така, кой разбра какво е това? Някакво променливи. Така, ако ви кажа, че масив е променлива, която може да съдържа променливи, стана ли по-ясно? Да. Добре, какво е масив? Какво е масив? Масив е променлива, когато се съдържа в сейс. Така, добре, я ми кажи, Мартине, какво е променлив от масив? Правилно, добре, Иво, какво е променлива? Добре, нека някои помислят, те са само две, примерно... Примерно Ива, нали така си казваш? Аз? Да, ти. Да. Окей, значи го разбрахте. Добре, окей. Не, наистина по-сериозно, защото имаме днес малко повечко работа. Сега имаме, така се декларират масиви с доларче, задават име на масива и казвате му стоеността с array директно и сега директно ще демонстрирам, защото ме тъпо е така, като... Да. Значи, примерно, сега отиваме си тук, там ще се направи една папка. Сега. Не знам колко се вижда. Колко се вижда толкова. Така, вижда ли се отзад? Вижда ли се? Да. Нека да увелича. Сега вече е. Вижда се? Така, първо задаваме име на масива, примерно MyArray. След това, първият вариант да създадете Array, масив, е да напишете квадратни скоби и вътре да пишете стоеностите на арея, примерно тест 1, примерно тест 2 и така, като различните стоености ги отделяте с запетая.
Ако стойностите са string, пишем кавички. Ако са цифри, не пишем кавички, просто пишем 2. Ако са float, т.е. плаваща запитая, пишем просто цифрата. Ако... какво друго? Ако е примерно boolean, boolean израз, пишем просто true. Да, това е. Окей, сванете ли концепцията как е? Да. Просто ли е? Да. Добре. Другият вариант за създаване на масив е с ключовата дума array. И тук пак по същия начин, примерно, пишем тест 1, примерно тест 2, 2,5, но което се реши, че е по-удачно. Но, тъй като PHP се развива, новият стандарт, т.е. по новата версия на PHP, е прието да се използва това, което е на линия 3, т.е. с квадратните скоби. И всъщност, когато използвате PHP 5.4 версия нагоре, използвайте най-добре това, защото това след време може би ще изчезне. И като цяло, използвате с квадратни скоби. Така. Значи, хубаво, нали, създавахме сега масив, обаче, примерно, как да му използваме данните? Масива, казахме, съдържа някакви данни. И примерно, първият елемент е тест, нали така. В програмирането броенето започва от 0, което означава, че тест 1 е с ключ 0, тъй като започва броенето от 0, трябва да го стъпим. Така, да, точно. Тест 1 е първи елемент. Но тъй като в програмирането започваме от 0, първият елемент всъщност е 0, неговият ключ е 0. Вторият елемент. Кой е ключа на втория елемент? На петия елемент. 4. Кой каза 3? На десетия елемент. 9. Добре. И добре, някакви предположения как можем да достъпим примерно третия. В случая 2, т.е. 2,5. Примерно, ако искаме да изведем примерно тест 1, ще напишем myArray, пак по същия начин. И тук просто пишем 0. Тук пишем просто ключа му. Тоест позицията му, нулева позиция. И по този начин сега, ако всичко върви добре, ако имаме късмет, защото в програмирането е важен късмета, не толкова, но е важен. Мен, че компютъра ми, ако ние бързите и... всъщност чакайте. Там си създайте папка в CXAMPageDocs. Гледайте, не влизате в NineGag, Иване. Иване. И да. В CXAMPageDocs си създайте папка, примерно, курсовия ви номер или нещо с това да се. И как беше курс наклонена... Така, след като заредим, както виждате, показва тест 1. Виждате ли тест 1? Да. Ако искаме да достъпим примерно петият елемент, петият елемент с кой ключ е? Да, обаче ние нямаме, имаме ли пети? Първи, втори, трети, че... Да, имаме пети. Сега какво ще изведе при условие, че е true? Едно. Точно така, ще изведе едно. Защото PHP първо го каства към... Обаче нямаме пети, т.е. с четвърти ключ, нали така? Да. С четвърти ключ. Ще изведе едно, защото PHP първо го превръща в string, обаче true в string е едно и затова показва едно. Ако примерно е false, какво ще покаже? Нищо няма да покаже. Защото false всъщност е нищо. Ето. Окей. Но тук е ясно ли е? Окей. Сега да видим презентацията, още взето да се придържаме по нея. Така, другия вариант е, примерно създавате си масив. Така, примерно правите си масив. Обаче някои хора не обичат тук да си ги пишат, нали, стойностите. Предпочитат на няколко линии да си ги пишат. И затова, примерно, пишете myArray, примерно, празни скоби, празни квадратни скоби, примерно тест 1. След това, примерно, myArray, директно ще опирам да не го пиша.
тест 2. И по този начин на няколко реда може да се добавяте стойности. То когато са ако нямате никаква стойност в квадратните скоби, автоматично ще добавя едно. Тоест, като направите myArray квадратни скобички, това ще го прочете, все едно сте да запишете на нулево място, на нулева позиция, тест 1. След това myArray квадратни скобички, на кой item ще е? На кой елемент? На втори елемент, с кой ключ? Така, едно, точно така. И още взето по този начин, дали ще напишем нали, myArray тест 1, тест 2 или втория начин, няма абсолютно никакво значение. И просто ще е еднакво. И като напишем после myArray, примерно 1, ще си ни върне тест 2, както виждате, което е логично. Нали така? Окей, разбрахте ли го? Важно е за мен да сте го разбрали, защото иначе нищо не прави. Така, сега. Продължаваме нататък. Тук може би не се вижда. Вижда ли си какво пише? Сега има и масиви със собствени ключове. Тук в този начин PHP автоматично добавя ключовете с позицията. Тоест, първият добавен елемент ще бъде с ключ 0, вторият добавен елемент ще бъде с ключ 1, третият добавен елемент ще с ключ 2 и така нататък. Това го обяснихме защо е така, нали? Сега обаче ние ако искаме, примерно имаме една таблица, примерно с потребители и примерно имаме имаме колони user и примерно password. Примерно ще имаме потребител, примерно админ и парола, примерно админ. Обаче не ни устройва, нали, да бъде с ключове, защото ние трябва да знаем примерно за всяко едно поле кое има ключа. И не е ли по-удобно просто да напишем, нали, примерно user, примерно password. Защото така се чете и като го прочетеш, ще знаеш, че по този начин взимаш на потребителя паролата, чисто логически. И затова нека създадем един масив с ключове, който пак става по същия начин. Давате някакво име, примерно myArray, тук пак пишете квадратни скобички и примерно сега започвате с някакъв ключ, примерно name. Примерно name Петко. Примерно age, примерно 19. И така, и по този начин, когато примерно искаме да извикаме на myArray, примерно възрастта, просто пише myArray, квадратни скобички, age. И сега какво ще изведе? 19. Окей, това смахте ли? Да. Христо не каза да. Така, пак ще го обясня. Значи, някога трябва да си именуваме данните в самата променлива. Защото когато ги пишем с запетаи и просто ги отделяме, те имат някакви ключове, които не винаги знаем. И примерно, ако искаме да достъпим примерно името, много по-логично е да напишем name Петко, отколкото просто Петко, защото ще знаем, че... Защото в един случай няма да знаем, че става въпрос за име, в другия случай, че ще знаем. Е много по-удобно, като пишем код, използваме променливи, да използваме променливи, с които им именуваме ключовете. И сега, например, преди малко направихме ето това. Направихме myArray, примерно тест 1, тест 2 и така нататък. Нали е така? Това е все едно да направим следното. Масив, който пишем. Ключ 0 ще присвоява стоеност тест 1. Ключ 1 ще присвоява стоеност тест 2 и така нататък. И всъщност първият начин PHP го интерпретира по абсолютно същия начин, както вторият начин. Просто в единия начин PHP автоматично добавя ключовете, а в другият начин ние сами си избираме ключовете. Разбирате ли? Окей. Okay. Сега. Какво да правим обаче в случай, примерно имаме една база данни. Всички ли меха през листа? Всички ли си написах курсовете номера? Последния ред, написате ли си курсовете? Окей. Написали сме.
pa. Значи не трябва вися. Няма не трябва да има рама. Мах не го пара. Така, значи тук има една грешка. А отзаде, вижда ли си хубаво кода или да го пусна, ако... Ако... Много по-голямо и без това напишем. Ще го направя цветно. Така, вижда ли си? По-добре ли си вижда? Ако не... Добре. Сега тук има някаква грешка. Значи... В първият случай направихме така и ви казах, като извикваме, просто пишем echo my array с скобички, примерно една от това, какво ще изведе? Така, а във втория случай, ако напишем echo my array едно, какво ще изведе? Добре, а ако тук напишем echo my array h, какво ще изведе? Това ясно ли е? Разбрахте ли масивите за ключовете и за безключовете? Че в един е така. Сега първия... Точно така, в първия случай PHP автоматично добавя ключове, които отговарят на позицията минус едно, а в другия случай ние сами оказваме ключовете. Сега, първият път направихме това, примерно е равно на тест 1 и myArray е равно, т.е. празни скобички, тест 2, нали така? Ако напишем myArray, примерно 1, какво ще изведе? Ако напишем това? Ако напишем това? Ще излезне нотис, че не съществува масив с такъв ключ. Ето. Ще излезе това, което е напълно... Не се плашете, нали, като ви. Така, добре да пробваме сега с ключовете. Просто копирам кода, за да не се бавим. И тук правим сега. Примерно искаме myArray, примерно се казва. В единия случай name, примерно, това беше Петко. И възрастта и тя да е. Ако напишем myArray h, какво ще изведе? Окей, okay, имам още един въпрос. А ако направим още един масив, който примерно ще окръсти myArray 2, който е равен на name, примерно Петко и h 19. Имам въпрос. myArray, първият създаден масив, това нагоре не го гледайте. Първият създаден масив и този масив еднакви ли са? Еднакви са? Ами хайде да пробваме. Ще напишем var dump. Помните ли миналата лекция какво е var dump? Мисля, че Христо. Ами var dump проверява стойностите на различните така. Сега ще направим myArray. Ще проверим дали е равно на myArray 2. За да проверим дали са идентични. Тук просто проверяваме дали масив 1 е равен на масив 2. След малко ще обясня защо има две работи. Масивите са напълно еднакви. PHP ги чете по абсолютно еднакъв начин. Дали ще напишете това или ще напишете това, няма абсолютно никакво значение. Аз предпочитам втория начин. Ама примерно Пешо пък обича втория начин. Тоест ето този начин предпочита. Първият начин. Пардон. И двата начина са напълно... няма никакво значение кое ще използват. Също се отнася и за автоматичните ключове. Малко се заплетох тук, но също се отнася и за автоматичните ключове. Разбрахте ли автоматичните ключове как става работата при тях? Добре. Продължаваме нататък. А обяснихме как се читат данни, нали така? Пишете просто myArray, скобички, името на ключа. Така. Обаче има едно понятие, което се нарича многомерен масив. Какво е многомерен масив? Масив, който се нарича масив и учерка. Това е масив, който съдържа масив, точно и тя. Което също е изключително просто, не е толкова сложно. И нека ви демонстрирам. Имаме пак, сега примерно имаме масив, който е users. До тук е ясно какво правя, нали така? И тук, примерно, казвам, че ще създам един елемент с ключ 0, който също ще има си. Това е ясно. Ясно е защо става... Ясно е защо... Значи, какво правим? Ясно ли е, че правим масив, в който като ключов елемент 0, създаваме друг масив. Това ясно ли е защо как става? Окей. Okay. И в този вътрешния масив,
вкарваме някакви данни, примерно username, примерно Иванчо 1, 2, 3. Примерно password I love potatoes. Ти да си мъкни, бе. Така. И имаме друг потребител, който е примерно примерно как? Знаете нещо логично? Беше кошмара. И паспорт дай на обича мулини 14. Как? Дай на обича мулини 14. Той не обича моливи? Азис for life. Радо обича Азис for life. Добре, Азис. Четворка. For life, окей. Така ли? Така, тук създавахме масив, в който има два масива вътре. Колко е ключа на първия масив? Нула. На втория? Някой друг? Колко е ключа на... Габи, колко е ключа на първия масив? Добре. На третия масив колко е ключа? Точно така, правилно. Сега как да извикаме... Примерно искам да изведа потребителското име на... Пешо Кошмара. Как ще стане? Искам някой ми диктува... някой вдигне ръка и ми диктува... Ехо, така. Така. На Пешо Кошмара. Така. Така. На Пешо Кошмара колко е? Едно. На Пешо Кошмара, не на Иванчо, едно, две, три. Нула е. Да, да, едно. Окей, добре. След това какво правим? Помните ли, че ви казах, че PHP е скапан език? Не е скапан, т.е. понякога е скапан, но в случая ще се изведе Пешо Кошмара. Ето. Добре. Ясно ли е вложените масиви? Ясни ли са вложените масиви? Т.е. многомерните, да, така. Ами... Кажи. Ами да пробваме? Така. Какво да има? Примерно old ще се казва Иван, обаче тъй като Иван бил зет, новия ще бъде Иванчо 1, 2, 3. И сега как да го достъпим, примерно Иванчо 1, 2, 3? Дайде някой от... Примерно Диане, как ще достъпя Иванчо 1, 2, 3? Какво си я за последно? 0 или 1? Значи това, вижте, 0, така. Ясно е защо е 0, нали? Така, users 0, до тук всички се съгласихме, нататък. Да. Така, след това. Така, това знаете ли какво означава? Означава, че няма елемент 1 в масива 0, в масива users 0. Тоест, тук... Ето тук сме сбъркали, трябваше вместо 1 да напишем username, защото сме му задали ключ. Задаваме ключ, името на ключа, равно по-голямо и името на стойността. И тук трябва да напишем username. Стана. Ако там да пишем едно и отдолу пак едно, пак ще изведе. Тоест? Еми на вместо отгоре на юзър не пишем едно. Така, тук, ако напишем едно. Едно и отдолу си оставим едно, пак да не кажа, ще изведе. Точно така. А ако нищо не напишем, как ще го достъпим? Няма как го. Ще има грешка. Автоматично ще направи. И колко ще стане, като е автоматично? Нула. Правилно. Идеята е, че тук не задаваме ключ,
не задаваме ключ. Автоматично слага 0, да. Ами ако примерно приместим ето това тук, който ми каже колко е ключа на това, ще има бонус точки. Ключа на кое? 0. На ето този масив. 0, 0, 0, 1. Така, колко е? Радо, колко казваш, че ще е на пасуър? Тоест на ето този масив, колко му е ключа? 0, 1. Тоест тук пише 1. Да. Не знам. 0. 0? Кой каза 0? 0, 0, 0, 0, 0. Защото да, като види, че няма автоматично и то започва от начало. Ами ако пасор, примерно, сме му задали ръчно да е ключ 5, това колко ще има? 0. Дали ще е 0? Мислиш ли? 5. Ще е 6. Защото вижда, че има цифра. Вижда, че има цифра. Вижте, тук е интересно, вижда, че има цифра. И той си мисли, ма това може би аз автоматично съм го създал. И щом имам 5, значи трябва да е 6. И затова е 6. Окей, тук малко ви бъркахме, не? Да, окей. Ако тази ти се напиша в кавичките и отдолу ще стане... Петицата ли? Много добър въпрос, наистина много добър въпрос, не знам. Сега ще пробваме. Но би трябвало... Между другото няма значение дали пишете с двойни или с единични в повече. И удобно трябва да е 0,5. Каства го първо към интиджър. Превръща го към интиджър и чак тогава към това. Обаче пък ако ето тук напишем 0,5, дали ще стане? Не, то стана. Просто няма елемент 0. Нека напишем... Тоест... Точно така, да. Ето стана, ела в потейтос. Чакайте, че си оплюх екрана. Така. Сега пак да обобщим. Създаваме масив. Който има друг масив. На този масив, ето тук, до, от линия четвърта ли е това? От линия четвърта до линия десета. Колко му е ключа? 0. Кой мисли, че не е 0? За да уточним защо не е 0. 0 е. Този колко е? 1. Ако долу имаме? 2. Добре, е правилно. Така, на ето това е love potatoes. Колко му е пълния такова? User 0,5, точно така. А на този долния масив по тая лапа Дейтос, колко му е? Колко му е ключа? 0,6. Ами, тук малко ви обърках, няма, имам предвид. Нека бъде просто е така username, за да може да ви стане по-ясно, защото тук са някои неща, които просто са вече по-навътре. Така, най-то този масив, колко казахме, че му е ключа, на, в който има Altinium? Колко ме включваме? Users, така. След това? Точно така, точно така. Правилно. Масивите почти ли стават ясно? Става ли ясно? Продължаваме нататък. Това беше трудната част от нещата лица. Но масивите са от простите типове данни. Което означава, че ще ми доста по-сложни неща. Но като за втора лекция, т.е. трета, е сравнително... После втора. Да, всъщност втора си. Продължаваме нататък. Така, болеви излиза. Той помни какво са болеви типове? Болеви типове данни. Болеви типове данни. True-false. Кой помни какво? Кой знае какво е true? Да вдигнат ръцете тези, които знаят какво е true. True. Трябва ли да го пиша на дъската? True е, точно така. А кой знае кое е false? Ръце. Така, за тези, които не вдигат ръце, true е истинност. Тоест, когато дадено
условие е изпълнено, да. Когато дадено условие е истина, е true. Когато дадено условие не е истина, е false. И така. Най-важното, че сме го учили, както казахме, това е true и false. Нека говорим за условието. Някакви идеи, какво са условните оператори? Условни оператори, да се... Така, окей. Okay. Условни оператори. Да разсъждаваме. Оператор, който проверява дали дадено условие, защото става просто условие, е вярно. Оператор за условие. Оператор, който проверява дали дадено условие е изпълнено. Това са... Ето, оператори, които проверяват валидността на дадено условие. Уточнихме, нали? Оператори, които проверяват условията. Чисто логически искам го запомните, не да го научите на изуст. Така, да. Това са if else. Да дадем един пример. Ако аз имам достатъчно пари, ще си купя шоколад. В противен случай нищо няма да си купя. Или изразено в PHP код ще бъде if, скобички, have enough money. А ясно ли е защо е have enough money? Да. Ако имам достатъчно пари, пише скобички, пише си тупа и чокове, в противен случай нищо няма да си купя едно. Но това с малко ще го обясним защо е така. Така, мога ли да приема колко закон? Това е една задача, която сега ще реализираме, която е простичка, но първо трябва да обясни точно как работят if else. Else.php. Така, като започваме PHP, какво е първото нещо, което пишем? Точно така. И така, правилно. Това второто не е задължително. Аз не го пишам. Не е задължително. Но... ако пишете само PHP, не го пишете. Имам предвид, като почнете да отделяте и HTML и глупости работи, тогава го пишете, но като пишем просто PHP, без примеси на HTML и така нататък, просто си пишете така. И няма нужда да слагате табулация тук и да пишете echo, I am cool, нали, бла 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 бла. Защото като напишете тази, просто не аз ти cool. Имам предвид, така е по-кул. Окей. Окей. Защото много домашни бяха написали така. Слагат табулация, защото Христо просто на миналата лекция го показа с табулация. В PHP абсолютно никакво значение няма дали ще го напишете така, дали ще го напишете така, дали ще го напишете така. Обаче пък на следващата лекция, нали, на следващия ред решите примерно да бъде тука или пък тука. Това сега ще покаже I am cool 3 точки и 2 осмивчици. Как си казваш, if else example. Това няма абсолютно никакво значение. Може да ги наврете на един и същи ред и няма абсолютно никакъв проблем. Взеха да написам, да. Ето, виждате ли? Няма значение табулации и тем подобни, но е хубаво да си пишете нещата на отделни редове след точката и запитаете. Това е. Сега, if else. Кой знае как се превежда от английски if? Кой знае как се превежда if? Да вдигне ръка. Английски, окей, добре. Ти учил ли си английски, между другото? Аз, да. А знаеш какво е if? Ето ни ръка. Не, не видях, окей, добре. If, ако се вижда, означава ако. Else, какво означава? В противен случай, точно така. Противен случай. Сега нека да пробваме. В PHP пишем ключовата дума if. Тя казва ако. Ако ударението е на О, не е на А. Само да уточня. Окей. А проблемът е да сложим празнаречие в PHP. Няма никакво значение. Казах, нови редове, с такива празни места нямат абсолютно никакво значение. Аз просто съм си изградил навика така. Сега, ако, казахме ударението е на О, ако. След if-а слагаме скобичка. И затваряме скобичката. Хубаво е директно да си ги пишете така. Отваряте и затваряте. И тук пишем примерно 1. Примерно по-малко от 5. След това, като си напишем вътре условието, значи в тези скобички пишете дадено условие.
Нали, кой знае какво е условие? Условие в физика, какво означава условие? Не, не в PHP, по принцип условие какво означава? И някакво условие, примерно, аз съм майка ви, ви казвам, тая вечер няма излизате навънка, защото така искам. Това е условие, няма значение. Или няма да сядаш на компютъра, ако не си напишеш домашните. В случая условието е, ако не си напишеш домашните. Така. И сега казваме, това как се чете, някой може да прочете това. Така, пишем тук къдрави скоби. И примерно ще изведем текста, ти си пич. Или ай на английски да е. You are cool. Сега какво ще изведе? Какво ще изведе? Нищо. Ма не бе, едно е по-малко от 5, принципно. Поне във втори клас съм учил, че едно е по-малко от 5. Окей, okay. Ами ако бъде едно е по-голямо от 5, сега какво ще върне? Ми правилно. А ако искаме да... Сега искаме да направим следното. Айде тук ще пишем. Ако едно е по-малко от 5, изведи примерно you are cool, нали така. В противен случай изведи примерно грубо, много грубо. You can be cooler. Така, отзаде, вижда ли се какво пиша? Така. А ясно ли тия двете черти какво представляват? Да, коментар. Коментар, т.е. този код, каквото пишете... Точно така, като пишете две наклонни черти, каквото пишете на следващия ред, PHP да, няма да не се изписва, PHP го игнорира. Всяка една линия, която започва с две наклонни черти, PHP игнорира. Този случай е, какво ти да пишеш тук, дори примерно баща ти, еди къв си, или майка ти, еди кова си. Няма да го изпиша просто. Да, това е. Така, и искаме да напишем следната програма. Ако едно е по-малко от 5, изведи you are cool. В противен случай, you can be cooler. Как ще го направим това? Някакви предположения? Така, долу след... Внимавайте, след като затворите... Задължително трябва да отворите квадратна скоба и да я затворите. И след нея пишете else, отваряте пак и пишете примерно echo you can be cooler. И сега какво ще изведе? Какво ще изведе сега? Кой е за you are cooler? Моля? Това ли ще изведе? А кой е за you can be cooler, да си вдигне ръка? А кой е за you can, you are cool? Окей, супер, схванали сте го и сега ще изведе you can be cooler. Така. Добре, ако искаме да проверим, ако... е 5 е по-малко, е по-малко или равно на 5. Едно след друго. Сега тук какво ще напишем? Сега какво ще изведе? В този момент какво ще изведе? 5 е по-малко, 5 е. Правилно, защото 5 всъщност не е по-голямо от 5, е също. И ако искаме да проверим ако е примерно по-голямо или равно, или по-малко или равно, просто слагаме едно равно отзад и вау, готово магията стана. Примерно ако искаме... Сега какво ще върнем между другото? Ами може ли примерно... Тъй като 5 не е по-голямо от 6, нито пък е равно, значи... Така, ако е за you can be cooler? Ако е за you are cool? Радо, ти вдигаш ли ръка сега? Да. Не вдигаш? Добре, you are cooler. You can be cooler. Това е. Защото всъщност 5 по-голямо ли е от 6? Не. А равно ли е на 6? Не. Ами иначе is the you can be cooler. Ай сега го направим с променлива. Примерно age. Кой знае какво е age на английски? Възраст. Възраст, супер. Примерно, кажете си някакво... Примерно... 69, окей. Така, сега нека да направим програма, която проверява дали можеш да си купуваш алкохол.
Каква е минималната възраст за закупуване на алкохол? 17. Ами пишем, създаваме две променливи, едната ще си казва H, другата ще си казва Min H. Като е, че нашата възраст случай е 69, а минималната възраст за алкохол е 18. И сега какво пишем тука? Чакай някой друг. Какво пишем тука? Дайте ми още друг. Дай, Мартине, какво пишем? А защо има или равно? Защото 18. Точно така, да направим удивителен по-малък. Да бе, няма никакъв проблем, т.е. това да го изведеш пред скоби, да напишеш така и да напишеш по-малко или равно. Това ли имаш предвид? Да, удивителният знак обръща израза. Ама това е малко по-сложно и сега не мисля, че има смисъл сега да ви го казвам. H е по-голямо или равно? Нали е ясно защо е по-голямо или равно? Да. Защото на 18 може си купиш алкохол. Иначе би било супер предсакващо. И сега какво ще върне? Какво ще върне сега? Какво ще върне сега? Кой е за you are cool? А кой е за you can be cooler? Видите сега за кое си? Сега, кой е за you are cool? Пак искам ръце да вия. Диан е заед, обаче знам, той ще мисли правилно. Значи, кой е за you can be cooler? Някой, супер. Ти си за you can be cooler, окей. А, не, другото. За горното, така. Ами, значи, мисля, че стана ясно, що H, т.е. моята текуща възраст е 69, а 69 е по-голямо или равно от 18? Нали, 69 е по-голямо от 18? Да. Равно ли е на 18? Не. Ама е по-голямо. Ами, значи ще е 2. Значи е 2. Така. Всеки ли свана какво е това? Какво прави? Който свана какво прави, той е год да вдигне ръка. Браво! Много супер, браво. Браво, че те е всичко. Така. Ами, продължаваме нататък с малко по-сложните неща. Сега, нека да направим програма за малонепълнолетен, т.е. да провери дали си малолетен, дали си непълнолетен или дали си пълнолетен. Айде да направим такава програма. Така, как започваме? Искам ръце да вдигам. Кристиан нищо не е казал. Давай, казвай, как почваме? Няма нужда от промени, директно FIFA ще ги пи. Да, добре, какви промени ви да има? H. Примерно. 15. Няма значение, да. След това. Как продължаваме? Как? Първо за малолетен искаш. Добре, малолетен. Кой е малолетен? Сега какво пишем? Нека първо да уточним по закон кой е малолетен. Това е непълнолетен. Малолетен е който е по-малък от 14 години. Кой тук е на 14 години? Значи, кой е на 14? Ами вие сте малолетни. Тоест, не, вие сте вече непълнолетни. Значи, идеята е така, който има 14 е непълнолетен. Който няма 14 е непълнолетен, е малолетен. Значи, сега какво пишем тука? Какво пишем тука? If H е по-малко от 15. Добре, не. Ако съм на 14, съм непълнолетен вече. Тоест, разбираш ли? Добре, окей, в момента какво ще върне Иване кода? Давай, казвай. Спокойно казвай. Така, правилно. Защото всъщност H е 15, по условието ако H е по-малко от 15, нали така? Да. Така. Обаче по принцип, по закон на малолетен, на който няма 14, H проверяваме H дали е по-малко от 14. Значи ако си на 14 си...
Вече си непълнолетен. Така, тук проверяваме, ако възрастта ти е по-малко от 14, ти си малолетен. След това какво пишем? Може с Елс. Елс, добре, след това? Елс. Скобичките, нали? Да. Така, след това? Еко. Непълно. Майкрафт. Така, обаче къде го бутнем? След в Елс. В Елсък, така. Да. H по-голямо. Така. По-голямо или рано? Така, добре, правилно. Еко. Някакви други редакции? Отново Елс. Така, супер. Моля? Не. Тук скобичките вършат тази работа. Значи задължително, като напишете някакво условие if, трябва задължително да имате тези кадрови скоби. И сега, окей, сега какво ще върна? Нека да пробваме. Магия. Сега, това колко линии са? 15. Можем ли да спестим една поне линия или две? Добре, имам въпрос. Приемете си някакъв случай, в който искаме да направим проверка, ако си по-малко от 5 години, да ти показва ти си бебе, след това пък ако си по-малко от 10, ти не си чак такова бебе, и ако си по-малко примерно от 12, ти почти не си бебе, и след това като прави проверка, ако си по-малко от 15, ти си дете, и после правим проверка, която е по-малка от 18, казва ти си пич. След това като правим проверка, под 22 ще казва ми виж сега ти си непълнолетен, щатите. И какво ще трябва всеки път да пишем if else, тук да влизаме навътре, пишем if else, после пак if else. Ами то ще стигна до тук сигурно. Нали вижте как се да върви по диагонал. Това принципно няма значение, но е хубаво да си ги форматирате по табулация. Нали? За да бъде по-подреден кода. Защото, да, напълно може и така да бъде кода, няма никакъв проблем. Но така е по-красиво, нали? Да. Ми, ще ти виста булаци. Да, кажи. Добре, може да махнем имейлса на 9-ти ред, да остане файл if h, по-малко 14, ако помолете, и ако h, по-голямо е разно, ако не е помолете, ни ел, ако... Така, т.е. твоята идея е, вместо да махнем този if и директно да правим това. И тук да напишем пак по същия начин if age. Не, пак долу да няма пак тези. Тук си да си else. Това ти е идеята. Обаче, като сме програмисти, трябва да мислим с една стъпка напред. Тук какво ще направи PHP? Прави проверка, че age е по-малко от 14. Окей, по-малко от 14. Обаче тук ще направя още един път тази проверка, защото първата проверка, тези две проверки нямат нищо общо, тези две проверки не са свързани. На линия 7 и на линия 10, това е линия 10, не знам колко се дава. Тези два ифа нямат нищо общо, докато този if и този else са свързани. Това е... Значи не може да напишете просто else, къде ви скоби да напишете нещо. Задължително преди else трябва да имате някакъв if. И идеята какво става тук, ако го напишем по този начин. Да, ще изкараме в случая, че си непълнолетен. Обаче, какво ще направи? Трябва да проверява, ти си по-малко, ти си по-голям от 14, нали? Значи не си малолетен. И прави следващата проверка. Ти си не си по-голям или равно, нали, на 18. И за това продължава нататък и чак тогава връща непълнолетен. Така. Обаче тук ще направи тези две проверки. И ако имаме пак 100 проверки надолу, или 200, или 300, или колкото са там, което е ковски практика, принципно, кода ще се забави. И точно за това се използва ключовата дума else if. Какво става в този случай? Прави проверки дали си по-малко от 14. В случая по-малко ли от 14? По-малко ли от 14? Ами, продължава към следващото. По-голямо ли равно 18? Не стига до тук. Добре, да приемем случая, че променливата H 14 или айде 13 или 12.
Какво става? Ей, школко е в момента. 12. Първата проверка, какво ще върне? Така, втората проверка ще изпълни ли? Тоест няма сив. А тук? Така, когато има сив, като види, че това е true, надолу нещата свързани до този else няма да се изпълнят. И по този начин се спестяват ресурс. И затова ползвате else if. Часовете по програмиране правят if, else. Как го направихме преди малко? Как ни учат в училище часовете по програмиране? В този начин, нали така? Така ли го учите по програмиране във втори и трети курс, където? Трети курс. Използвайте if else. Дали ще го напишете така или така, по-добре използвайте така, защото по този начин е много по-добре оптимизиран. Така. Да, казвам. Може ли да не освободиш с... Да, не. Лек сте записвай, че ви видите цялата. Няма никакво значение. Аз казвам, няма никакво значение. Чао. Чао. Няма никакво значение. Аз преди малко казах, няма значение от табулации, няма значение от празни места, няма значение от нищо. Няма значение дали ще бъде на една линия или не. Няма значение дали е върната. Някои хора предпочитат ифовете и елсовете да ги пишат по този начин. Ето по този начин. Ми супер, ама аз на мен така не ми хареса. Мен ми хареса така да се пише. Вижте колко по-структурирано и по-гъсто. Така. Какво прави Елсиф? Елсиф, какво прави? Точно така, точно така. Нека сега да усложним нещата. Това го направихме, нали? А, както виждате, тук където ви каза да ги правим if, else, следва в else да има друг if и пак else, не знам колко се вижда. Това е кофтият начин. Разбрахме защо е кофтия, защото трябва да прави всяка една проверка, какво да става препарено долу, подтежнява се самия код. И затова по-добрият начин е с else if. И else if се изпълнява, ако предният израз е false и текъщият е true. Нали, това е ясно. Само тогава. Иначе няма да се изпълни. Какво означава, ако предният израз е false? Ако просто не е истинност, ако не е true, е false. И ако текущият е true, се изпълнява. Така, и по този начин, както написахме ние в програмата, в H по-голяма вероятност, почти една, почти същото. Просто, че пълнолетен и така, това е абсолютно същата задача, но реализирано почти същия начин, просто местата на пълнолетни, непълнолетни, малолетни са сменени. Той знае, че става по-структурирано на нещата. Така. Значи, кой бързо? За вас. Колко часа е? Еми, той ще пуша. Ще ходиш? Ще имаме още малко работа. Добре. О, не. Сега... Така, значи, тук се получи малко върху пауза, но просто мислих сега дали да направим една бърза практическа задача или да прегледаме на бързо домашно. Какво ще бъде? Защото ще има домаш. И тук е хубаво да обясня, че в момента публикуваме домаш. Примерно, лекцията да свършва. Вие сте длъжни 2 седмици до края на лекцията да си качите домаш. Тоест, домашното от миналата седмица може да качите максимум другия вторник. Не. Да, вторник. Не, вторник. Значи може да го качвате, вие имате една предлина, които сте в А група, че имате с един ден повече. Тези, които са групи B и C,
а могат да го качат пак до вторник, т.е. до 25. Не знам, 25 кога е вторник или понеделник. Абе, до 20. Значи до вторник може да се качат плейсите. До вторник 23.59 секунди може да се качат текстите. И така. Сега, домашната работа е пак формат А4, само че една страница с 4 задачи с различна сложност. Ето линк, като го напишете, може да изтеглите или просто влезете в fit.com. И там в курса бе има домашната, просто тя ще ви покажа как стават нещата. Ако има интернет, разбира се. Има. Той е тук, рутера, май. Да. Материалите ли ми това, където правихме и сега в час, т.е. там мисля, че има... Ами и тия примери, които ги давах тук за полетен, за... Какви са материалите? Защото аз не помня с нощи какво съм качвал, честно казано. Какви са материалите? А, пфф, чакай. Не, не, материалите. Добре, да просто сега ще ви покажа домашното, в това ми заби компютъра. А, да, материалите са, бяха нещо така. Са това, което е в презентацията, да. Значи, към в момента, към там като влезете в сайта на курса, просто нещата, които и сега обсъдихме в презентацията, примерите, съм ги качил като материали, така си казва линка. Сваляте и гледате. Сега да обсъдим домашно. Първата задача се казва аз съм Любчо. Ще да го сложи кирпо. Чудих, няма значение. Така, и какво се иска от първата задача? Някой да чете. Кой го има отворено? Добре, аз ще чета. Напишете програма. А, вижда ли се между другото отзад? Да. Добре, супер. Така, напишете програма точно така, в която извеждате, въвеждате и извеждате на екрана данните на масив, който съдържа вашето име, фамилия, възраст и родно селище. Използвайте коректни имена на ключовете на елементите. Това какво ще рече? Използвай коректни имена на ключовите на елементи. Примерно... Елемента, ако е някакво число, аз не го нито да не пише трябва. Ами... Не те разбрах особено, но сега само да ви кажа какво имам предвид, използвайте коректни имена на ключовите. Примерно, искаме моите данни. Нали, правим масив, който съдържа моите данни. И примерно, казвам ключ name. Примерно, аз казвам, аз ще напиша name. Мога директно да имам настроен. Пиша, примерно, ми. Правя масив. Ясно е как се създава вече масив, нали? Примерно, казвам name. Ясен. След, примерно, какво искаш ли друго? Age. Пиша, примерно, 15. Или дори има един много по-интересен начин. Date y минус 1999, защото така на живо. Но е по-добре е така да се опишете. Или както си решите. Age... 15. Идеята е да не са примерно това, примерно Алабала или АСДФА и ДЗЗА. Това имам преди, да не ги кръщавате така, ами си ги кръщавате name, age, примерно какво беше другото, hometown или city или town или няма значение. Просто да бъдат логично зададени, защото като програмирате е много важно да си кръщавате имената както трябва. Защото това е все едно, имате дете, глупо ще кръстите детето си Али Разан, нали така? Кофтиш ли? Въпреки, че има и такива хора, за съжаление. Версач. Имаш ли да ми дава по бити новините, те си кръстили дъщеря си в Абе, има ги всяки. И първата задача, кой може да се справи с нея? Още сега, кой може да я направи? Дигате ръце, свободно дигате... А кой сега наистина може да ги направи? Кой може да направи? А може ли примерно на задача втора да се сложи малко и да кажем ти може да се скараш книжка за едни си други категории? Супер, да. Направи го и получаваш бонус точки.
Втора задача, мога ли да вземаш... А, между другото, гледайте и минувате нещата как по фише. А, и името на задачата е случайно някой ми да изпомни, че го виждаме или нещо. Макар че той е любче да е, но все пак. Задача 2, мога ли да взема шофьорска книжка? Напишете програма, в която използвате масива от задача 1 и проверете дали имате право да си издадете шофьорска книжка. Издадем. Дали можем да подадем документи да се издадем. Тоест, дали можем да притежаваме шофьорска книжка? Ако имате право да издадете шофьорска книжка, изведете съобщението, имате право да притежавате свидетелство за правоуправление на МПС. В противен случай, изведете, нямате право да притежавате свидетелство за право управление на МПС, защото нямате навършени. Тука, какво пише? 16 години. Примерно 16 години, или там зависимост колко е, да. 18, да, защото е за карта лиценз. И имаме типава карта лиценз. Какво може да справя с тази задача? Не. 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 Добре, защото трябва 10 или 10. Моля? Примерно, пишете и там. Въвеждаш си колко си години там такова. Така. И ти изкарва, че примерно можеш, и след това ти изкарва тест, ти решиш тест и накрая ти кажеш дали можеш да вземеш, понеже си запознат с как се кара колата или... Да, да, но виж сега, ти примерно в момента си на 14 ли казвам, 15, няма значение. И да направиш момент на тест, ти не можеш да изкараш тест, е чисто... Не, то първо да ти кажа, ако не можеш да не ти изкарва тест, ако не можеш да ти изкарва и да решиш тест. Няма нужда да се усложнява. Идеята е просто проверявате дали имате 18 години, ако нямате 18 години и извържете, нямате право да притежавате, в този случай извържете, имате право да притежавате. Това е цялото. Ти ако искаш направи, досложни нали задачите и направи първо дали мога изкарам за мопед, за кола, за трактор, за камион, няма проблем, направи го. Така, втора задача, не можете някой и други можете да пишете, прегледате, да екстично разберете как става. Задача 3. Четна възраст. Това е нещо супер просто. Напишете програма, в която използвате масива от задача 1. Кое е спешното? Това се ще гледате, да. И проверете дали възрастта ви е четна. Какво означава дали едно число е четно? В математиката. Дали сте ли назрели от точно? Така... А и ще ви ползваме, че това сте не? Да, значи в случая какво правим? Трябва да направим програма, нека да пиша, която прави следното. Трябва да направим програма, която дели, примерно, вашата възраст, да кажем age, го дели на 2. И ако е четно числото, извежда четно. Ако не е четно, не е четно. Това как става, знаете ли? Ами ще намерите в интернет как става. Някои хора знаят, други не знаят, ще намерите в интернет как става. Честно казано и аз доскоро не знаех как става. Скоро разбирайте 2 години. За мен това е скоро. Тази задача е проста, принципно искам ето къде да си напишете някакво си условие. А между другото това пак е коментар, само че много ли не е. Няма значение. Тук пишете някакво условие или нека го кръсти Condition. Нали знае, всеки знае какво е Condition. Условие. И тук, нали, т.е. по-скоро пишете if дали е четен. Тук казва ми четен си, нали. В противен случай ти ги извежда не си четен. И просто трябва да измислите тук в този if какво да напишете. Това е. Това е цялата философия. Така. Което ми напомни, а знаете ли, а искам да напишем набързо нещо, което е много важно и го пропусна. Сега, имаме H примерно 15. Искам да проверя дали H е точно 10. Как става? Някакви идеи? Някакви други идеи? В FIFA да проверим дали е равно. Тоест искаме да проверим дали H е равно на 5. Как става? Еми, пишем промените H равно на 2 пъти
Така ли? Точно искаме да проверим дали H е равно на 10. Окей. Ами да, не би трябвало нищо на такова, нека го направим на 10. Окей, ако бъде 1, виждаш ли сега? Ако H е равно на 1 и тук пише, ако H е равно на... По-скоро, ако H е равно на труд, какво ще върне сега, знаеш ли? Някакви идеи, какво ще върне в момента? Бом, прав десятка. Ами, добре, ако примерно... Тук така, знаете ли какво ще върне? Нищо няма върне, точно така. Ами ето така... Всъщност, не, няма значение. Понякога има случаи, в които трябва много стриктно да проверявате типа данни. Примерно, H тук си написал 10, обаче на тебе ти трябва string 10 и в момента ще върне. Какво ще върне в момента? Някакви идеи в ръце, какво ще вдигне? Нищо. Напротив, ще върне ти си на 10. Защото проверява в момента само единствено стойностите. А ако искаме да засегнем и типа данни, т.е. дали е string, т.е. дали е string, нали, обаче в случая не е string, сега нищо няма да върне. С трите равнота проверяваме и типа данни, а пък без... С едно равно присвояваш стойност. Тоест, ако H, примерно дай тук на 14, първото, което сега ще покаже, че ти си на 10. Второто, което е като отидеш отдолу и напишеш echo H, ще изведе 10. Тоест, ти си на 10, нека сложим тук един разделител, само един VR. Виждаш ли? Тук ти присвоява стойност и проверява дали стойността е правилно присвоете и заради това малко се задълбочават нещата, но е много важно, като искате да пресметнете точната стойност, да напишете равно, равно на 10. Сега, искаме пък да проверим, ако е равно на 10, или... Значи искаме да проверим, ако е равно на 10, или, примерно, на 15, да изведе, примерно, ти си... Мой човек. Как ще стане това? С оператора или... Да бе, знам, че знаеш. Имам предвид. Няма нужда да... Не, с шифт и 7 пъте. С това ли? А не, това е и пъти. Така, да, искаме да проверим дали възрастта е 10 или възрастта е 15. Искам някой това да ми прочете какво пише на линия 4. Каква проверка правим на линия 4? Първо проверка. Ръце. Бояне? Дали 10 е равно и на 10 и на 15? 9? А, може ли? И на 10 и на 15. Радо? Първо проверява дали е на 10, ако не е на 10, тогава проверява дали е на 15. Тоест проверява дали възрастта е или 10 или 15. Танчо? А бив ли? Да, на четвърти раз. Какво пише на четвърти? Проверява дали H е равно на 10 и дали... Така. И дали H е равно на 10. Или. Или. Да, или точно така. Христо? Дали H е равно на 10 или на 15? Точно така. Двете равнота, двете прави черти означават или. Ами ако искаме да проверим дали е и на 10 и на 15, как малко сложно? Ще напишем ти си късметлия. Сега какво прави? Проверява дали е H е 10 и дали е H е на 15. Значи това означава и, а това означаваше или, нали така. А тук вече отиваме в побитовите операции, там нещата стават доста по-сложни. Да. Различни неща са просто, няма особено. Така, това какво правише? Тоест, това какво прави? Това? Добре, а ако искаме да проверим... Може да пишем и ед не е хубаво, имам преди ковти практика. Ай сега напишем една бърза програма и свършваме, наистина свършваме, защото се забавихме, но е важно просто. Искам да направим програма, за която да пресмята корените на квадратно уравнение. Кой знае какво е квадратно уравнение? А кой може да смята квадратно уравнение и кой знае принципите за решаване на квадратно уравнение? Дигайте, смело дигайте.
Добре, така, значи квадратно уравнение е нещо от типа... плюс примерно 5 пъти, примерно х, плюс 10, равно 0. Кой ще взе да реши квадратното уравнение? Известно. Няма новите формули. Ето ще да бяха. Точно така. Която формула е мен втори. 4 пъти и плава. Точно така. И следователно дискриминацията ни е равна на 25. Да. Минус 4 по 20. Така. Да, да е точно така. Което може да пробваме. Да. Добре. Минус колко? Да, 25 минус 90. Чакай. Минус 55 е само, че няма значение. Идете. Точно идете, че отрицателно писава. Аз малко така, нали... Отрицателно и в какъв случай няма решение. Идете, че няма решение. Сега нека направим програма, която смята корен на квадратното уравнение. И го ни го извежда. Затова... Опа, много яко. Супер. Сега, ама вие ще ми помагате, разбира се, и ще ми казвате какво да пиша. Как е квадратно уравнение? Квадрик? Не знам дали правилно го написах, но няма значение. Сега, първо какво правим? Взимаме стойностите на А, нали? Така, на А, Б и С. Примерно имаме квадратното уравнение 5х квадрат плюс 10х плюс 20, например. И намираме колко ни е А. В случая колко ни е А? А ни е 5. Б колко е? И С? Сега, коя беше следващата стъпка? На какво е равен дискриминантът? Б на квадрат плюс 4С. Значи пишем Б на квадрат, т.е. Бе, диктувайте ми вие, какво аз такова. Б на квадрат след това? А, не ли е минус 4 пъти? По С, така. След това, какво правим? Така, и if. D. Е 0, така. Сега какво правим тук? Какво? Какво е ехо? Добре, просто ми кажете стоеността. Няма да проверяваме дали има един хикс или два. Просто проверяваме колко са му квадрат, корените. Хикс 1 е равно на какво пишем тук сега? Минус B. Така, така. А как беше функцията за корен? Така, тук какво пишехме? Така, и след това цялото на квадрат, върху 2 пъти А. Обаче трябва да сложим скобички, нали? Ясно, ще слагаме скобички. За да може просто да напишем делено на 2 по А. След това х2 колко е? Така е, така е. Същото, само че сменяме минус. И примерно накрая извеждаме ехо хикс 1. Да. Да, добра забележка.
Така, и това ли е задачата? Айде и седем грешка, ако няма решение. Да. Това каза. Какво пишем тук? Какво пишем? Така. Това за какво ни е? Да проверим дали е равно на 0. Няма смисъл. Според мен е по-добре да проверим дали е по-голямо от минус 1 или дали е просто по-голямо или равно от 0 и да си изведе корените. Няма правим проверка дали има 2 корена или 1 корен. Нека си. Така, иначе тук сега какво пишем? Такъв случай няма решение, така ли? Няма решение. И сега какво ще изведе според вас? Магия. Зареждам грешен файл. Подрик. Добре, дайте някой да каже нещо по-просто. Примерно... Какво? Шайни, стана. Нужно ли е да смятаме проверим дали е толкова? Ами толкова е. Щом програмата го смята, значи. И така, кой все още се занимава с квадратни уравнения, т.е. квадратни уравнения, математика, с вдигне ръце? Кой все още ги използва в математиката в училище? Ами честито, направих ти си калкулатор. Да. Супер. Ами... в домашното сигурно ще имате една задача, в която пак да направите квадратното уравнение. Не съм сигурен. Чакайте, не съм свършил, нали? Какво прибирате? Чакайте, чакайте! Значи, готови сме. Готови сме. Но, домашното, това ще го искаме до след 2 седмици. А другата седмица, който не е предал домашното, да го предаде. Тоест, да предаде от миналата седмица домашното. Защото който не го предаде, няма да има бонуси за него. Бонусите ще бъдат много яки, освен точки ще има и други бонуси. С бисквитите се оправите с Христо, аз не съм ви обещал бисквитите, така че да. Другата седмица най-вероятно ще ви е лек от Христо тук, тъй че да. Да? Моля? Ей сега. Казах домашната, мисля, че казах всичко. Приятна седмица. Чакай. Не е интересно. Не е цепал. Там сма пук. Боже, че вас чудеш от къде. Чакай.